просто гледам, понеже знам какво ще се случи сега и затова гледам да се концентрирам. Трябва да направя анонс и да се стегна. И аз съм готов. Уважаеми зрители, вече сме на края на футболния сезон и мога да направя следната героична равносметка. ЦСКА спечели второ място и героично няма да играе в Европа. Левски, които бяха трети, героично спечелиха баража срещу седмия Верея с драматични дуспи и ще играят в Европа. Дунав Русе също ще играе в Европа. Трябва ли? Не знам. Дори Манчестър Юнайтед ще играе в Европа. За да коментира емоциите, които преживяха феновете и тези, които те първа предстоят, при мен е човека, който никога не е губил лиценза си за Европа. Това е Гачо Бачов. Здравей, Гачо. Здрасти, татко Барба! Само да го питам, а в ефир ли? В ефир ли сме? Значи, първо, не съм татко Барба и това е едно анимационно филмче, което от моето детство, което представиш колко отдавна. И от моето детство. Е, какво не беше лошо? Оне, помниш, аз се разтегаше като букум. Да. Значи, в ефир ли сме? В ефир сме, разбира се. Добре, чакай да съобща нещо тогава. Не, няма да съобща. Ало! Трезеге! Ей! Недей да носиш френско сирене за мача на Бербо и да плащаш допълнителен багаж. И аз съм турил 5 мръсни чора по една телекия с бело сирене на село, е така. Ще стане същото. Чуеш ли? Чуеш ли? Ей! Слушай, че приви, ей! Нисто два шамара на това се опущи отпред и отзад. Това да не е телефонна палата, бе. Ще говориш от тук с Трезаге. Това да не е телефонната палата. Спокойно, Магарич. Не. Нема да се нервираш. Абе, верно ли? Ей! Верно ли, че ти ще пееш новия химн на Шампионската лига до година? Не е верно. Верно? Така, а, бега, бе. Няма, а, бега от тук. Няма да пееш. А, бега, бе. Новия химн. Който ще звучи така. Алелуя. Алелуя. Значи, това не знам откъде го измисли. И още не искам да коментирам, но това не е вярно. Няма да пея никакви химн. Нема да се притесняваш, Пинокио. Гледай за. Аз ще дойда на спектакъла, знаеш. Лично ще дойда. Чакай малко, чакай малко. Ще се довлеч. Чакай малко. Евгений, ако влезе този човек на спектакъла, аз ще бъда много разочарован. Не искам този човек да иде на спектакъл. Ще влезна като Пръчо канцелария. Знаеш, аз са лист за сгубитата. Значи, господин Трибун. Чакай, бе, кой те е поканял някой, че ти да иде? Аз се поканих. Не си се поканил. Билети са свършили отдавна. Няма билети за трите... Е, ще дойме с персонала. Лично ме поканила домакинката Диана Мадълна, каза, ела. Тук има специално место. Домакинката на отбора ме поканила. И е това ти казвам. Слушай са каква визия имам за мача. Визия. Чуеш ли ма? Не се казва чуеш ли ма, а се казва чуваш ли ме. Е, много ми звучи такова. Чуваш ли ме? Добре, чуваш чувам ли ме? Кажи ми, кажи ми, кажи ме, кажи ме, кажи ме. Айде, глупости. Значи, слушай, сериозно, говоря сериозно. Няма да се базикам никогиш. Айде, кажи. Значи от мача на Бербо директно се изпрозвала на Дарина Армеец, така. Два дена между двете събития от мача на Бербо, бе. Мача на Бербо е на 14 и ние сме на 16. Бе, бега от тук, бе. Къде да бегам? Бе, бега, това не го мисли, бе. Що? Ние като седем с Каренбьо и с Мятович след мача на побутилка Гроздова и средата плавно ще се лизне в петък, е точно, така. Точно, с тебе ще седнат Мятович и Каренбьо. Ти знаеш ли кои са Мятович и Каренбьо, бе? Къде мислиш, стара, бе? Ти помниш ли Каренбьо, за кого беше женен за една от най-красивите жени на света, бе? То ли, бе? Аз съм по на Виктория Бекан съм бил с няк. Какво ще ми говориш за тоя карамбол, знаеш ли какво е? Не искам. А, караминьол? Аре, бе го тука. Онзи ден пиеме с едно момче от отбора на Абате Борисов. Кръкаваме яко. Къде? До 6-7 сутринта. Насмукаме се като суросинкева мачка у корито с джибри. Така се насвиняме. Значи лицето заприличаме в лицата, заприличаме като тоя паметник Рен Дега. Чакай, белоруския бате Борисов, за него говориш, нали? Не бе, българския. Къде има български? Българския, отбора на бате Борисов, Витоша Бистриц, те това те. Тия са се клас, слушай ба са... Бистришките тигри бе, Витоша Бистрица. Чуй са, какво ще ти кажа, Унуфри. Тия сега се класира за А група, значи такъв компонинг ги спретнаваме, значи качиеме са на правителствения аероплан. Знаеш къде леко обиколяме земята, отворяме прозорците на това на самолет и пощаваме, крещиме. Четвърти, трети, първи, мани, ей. Значи, така връча тоя фалкон,
като кучето на комшия, като го шибна, е така, като как шибна кучето на комшията, като му тегла един бос да го кача на керемидите. Врачина, врави на гусуваница този флакон. Ти сега, флакон. Ти говориш за отбора на Бойко Борисов, който се класира за А-група, нали така? Анджак, точно така. Да. И сега уния гръчеви плувове, Роналдо и Меси, не мога да, мога да забравят за златната обувка. Те не... това ще им кажа на тия. Мога да забравят. Не можеш да кажеш на Роналдо и на Меси гърчеви плъвове. Ми що е? Вие готов? Роналдо, дей така. Човека е изключителен футболист. И мига като плъх обраш. Защо да забравят за златната обувка те? Глей са, джинги ви. Кажи. Като му свирят на бат Бойко 140 до успи на сезон, 40 от тех да изпусне, 20 ще ги повтори, ето ти ги, ще ги нагнете, 120 гола и златната обувка ще цъфне напролет между магнолиите. Значи фен на българското първенство, това да разбирам. Явно, ама не съм. Какво означава? Не съм, а виса, баце, слушай ма баце, знам. Българското първенство пълно си изненаде, като магаре с пръдни. Оня ден Боби Михайлов се опита да ми обясни схемата на Първа лига, и ни се зави свет, и на двамата ни се зави свет, като за 17 реки. Като за след 17 реки. Така ни се зави свет. Слушай сега, на мене... Кое ти е сложното? Аз ще го обясна. Значи, националната лига е така. Играят 14 отбора и накрая става шампион Лудогорец. Това така, е. Така. И аз вече подписах с Лудогорец, да ти кажа. Като ти... каза Лудогорец. Я подписах лично с палец, па съм неграмотен. С палец. Служих и подписах. Това не е верно. Не си подписал. Бей от тука, бе! Заклевам се! В какво? Нали в балоните да изсъваме тако лъжа? Значи вчера парафираме с Домуса. Да? Разбрали сме се за 15 лева да два кренвирша, 15 лева и два кренвирша на мач, да креща като откачен оплатената агитка на всеко гостуване. Сме се разбрали да ми излезе снимки. Добре, как ще коментираш търга за емблемата на ЦСКА? Кво ти казва, бац? Истината. Заклевам се да кажа истината и цялата истина. Кажи. Е, тук ще... Е, тук. Ти си ми Библията. Давай. Та работа е съмнителна. Значи, чуеш ли ма? Така. Ви усещаш ли? Теоретично е възможно. Ама на практика е абсурд. Щото слушай ма сега. Слушам те. Щото е това с Гриша Ганчев да даде 8 милиона за емблемата на ЦСКА, е все едно ти да направиш коледно парти. Айде, бе! Айде, накратко ми кажи за финала на Шампионската лига и да съм махаш. Без малко да го изпусна. Чакай, да. Сега. Кажи. Значи, като отидох у Кардив. Кардив, бе. Кардив. Кардив на миокарда. Кардив. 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 Това Кардив. Е столицата на Уелс. Да, Кардив. Прокърлив. Значи, звъднах на Викито Бекам. Нали знаеш моите? Звънам, и викам, айде да направим едни бързи 11 мандръзания. Айде, бърже! Тя, и тя взея са дръпа. Вика, не мога, девици у нас. Викам, добре, ма, дай тогава 6 пъти на тебе и 5 на него и се оправи. Айде, съсредоточи се, за матча говори. Матча коментирай. Съсредоточи се. Готов съм. Давай. О, матча господин... Трифонов. Трифонов, най-объркания човек беше съдят. Защо? Мишото играха две съдийски отбора и той се чудеше на кого свири. Затова те. Две или два съдийски? Два съдийски. Добре, все пак трябва да отдадем заслуженото на Ювентус, които заслужиха да са на финала. Играха, те са един много достоен отбор. Достоен съм, Джинги Би. Моята интуиция го потвърждава. Понеже показа, че вече не трябва да им викат на тия старата госпожа. Що? Защото господин Трифонов. Трифонов, извиняйте. Щото една стара госпожа ще и теглят ли такова яко мандръсане час и половина? А, кажи ми!